И днес искам да разкажа на младите хора, пак така ще почна, а на старите да припомня, защото сега се случват някои неща в света, те продължават да се случват с пълна пара, да обясня как не случайно написах БКП, Българска комунистическа партия и другаря Живков пазеха децата на България. Как се грижаха те за нас? Какво правяха с децата на България и с българите и с българския народ? Това са единствените, значи пак искам да уточня. Съзнателният ми живот е минал в капитализма. Аз съм бил капиталист, аз съм бил работодател, аз съм изкарвал пари, не съм бил комунист. Но сега, ако трябваше да избирам, щях да стана комунист. Не. Може би щях да стана, но благодарността на всички, която тези хора са направили за държавата, и оплюването ме отвращава страшно. Искам младите хора да знаете какво са правили тези хора най-вече за българските деца, за младите хора в България. И благодарение на тях все още има някакво здравеопазване, някакви медицински сестри, защото те са на 60 и кусур години медицинските сестри, повечето кадърни лекари. Всичко друго пак, дето може Тиро и Миро и всичко, дето работи, сега е благодарение на тях. Младите сте унищожени. Благодарение и на вашите родители, и на съвременните учители. И днеска ще ви кажа. Също ме подразни страшно много протестите в Стара Загора. Аз много отдавна не ме подразни като протести. Подразни ме, че протестират, но ще го кажа, само срещу съдебната система, а не срещу себе си и срещу учителите. Защото аз много отдавна го казах, че ние създаваме убийци. Помните ли, които ме следвате? Безнаказани убийци. Но, сега ще ви разкажа. Първо, случката, която сега много се тръби, където Папа Франциск ли беше сегашния? Нали? Франциск беше. Папа Франциск много е засрамен. Майко мила. От 50-те години на миналия век католически духовници са блудствали с над 200 000 деца. Главно момчета се посочва в доклада от разследването. Папа Франциск е почувствал болка, след като е научил за разкритията, заявиха от Ватикана. От кого се засрамен е папата? Че от 50-та година до сега над 300 000 деца, забележете, момчета, са сексуално насилвани, блудствано над тях. Само във Франция, те са над 350 000, те са сигурно милион там. В целия западен свят са милиони. А сега в момента това нещо също продължава, но вече те са привилегировани. Дори са защитени, те имат права тия хора. Може да си представите бруталността, наглостта. Тези хора са ходили да целуват ръце на тези деца, буствали с децата им. Нали? Свещениците изповядвали са пред тях. Тука сега ще ви разясня защо другаря Живков заради това не е разрешавал. И в България сега в момента го има и нещо. Цанов го показа какво се случва по манастири, по църкви. Но да е брутално, но истина. Това е истината. Другаря Живков и комунистите не са забранявали религията. Лъжат. Да знаете, млади хора, попови имаше. Почти във всяко село имаше църква. Не е затваряна. Но на църква ходеха само възрастните. Децата нямаха право да ходят точно заради това. Да не бъдат направени така. Като се станал на 60-65, вече ще вариш при главния, говори с него и с попа колко си искаш, но поповите имаха жени, имаха деца. Манастирите, рилски, мрилски, всичките си работеха. Не е вярно, че са затварени. Нямаше толкова калугери и калугерици, където беше черешката на раздора. Сега в момента е така. И ти не мога да говориш за това нещо. Не знам как го казаха. Но то продължава с пълна сила. Сега е даже още повече. Другари Живков и комунисти напазеха от това нещо. Да не ни обработят, да не ни съсипят.
Сега разбирате ли защо? Защото Държавна сигурност е знаела какво се случва там на Запад и е пазила нас, българските деца, да не правят така с нас. Да ни съсипят психически и сега ги виждате западния свят, който ние все още хвалим на код дереджей. Друго, училищата. Връщаме се на темата. Училищата, които тези хора построиха. Хиляди построиха, а те в момента хиляди затвориха. Но затварянето, майната му, да речем, по-рано в училище, ако те хванат да пушиш цигари, не марихуани, не наркотици, цигари, едно, че едеш бой там, във вас и пропагандата беше правилна. Никъде нямаше наркотици. Наркоманите бяха боклуци и то е така. А сега в момента 99% от училищата се друсат в училище, продават в училище. Десетки, стотици учители има, които са дилъри в училище. Влизат ученици, ученички още по-брутално, пияни в час. И по закон учителя нищо не може да му каже. Вие, родители, къде сте? Защо сега ме протестират ти? Значи, аз казах, когато детето не е наказано от родителя, не е наказано от учителя, не е наказано от треньора, това дете е съсипано. Как ще му обясните вие на това дете, което има предмет в 11 клас, оня ден ви говорих, че то трябва да протестира, да не е съгласно, негови закони да си има, да не работи, да е богато. Пропаганда, тотална щета. Това дете, как ще му обясниш ти, че има закон, че ще може да бъде наказано, че ще влезе в затвор? Той думата наказание не знае. Вие много добре знаете, учители и родители, че учителя, ако му пише 2, обяснява защо му е писал 2. Защо не го е научил? Това е олигофрения. Това е пълна идиотия. Децата ви в момента, децата ни са унищожени умишлено. И вие сте съгласни. Всички протестирате против съдебната система. Добре, аз съм си възпитал правилно детето. Ти си го възпитал. До някъде, не можеш напълно. Седи на кръстовището там и го помита едно. Какво правим? Не, цялото общество, както беше при тея, имаше ТВУ-та, трудово-възпитателно училище. Това е детски затвор. Когато си луд, не трябва ти да се съгласиш да влезеш в лудица. А те прибираха, защото пречиш на обществото. А сега ти обясняват, че е нормално. Не е нормално. Така ще бъде. Оля ден, онова момченце на 23 години, помните ли като ви казах, че ще почнат да убиват родителите си? От тях ще почнат. Те много отдавна са почнали, но това го показаха. С тестата убило майка си и баща си на 23 години и ги запалило. В Благоевград разследва двойно убийство, жертвите двама възрастни. Направен е опит за прикриване на престъплението с пожар. След катастрофа с открадната кола е задържан синът на двойката. Това нещо при тези хора нямаше как да се случи. Защото бяхме възпитани. В училището се учеше, спортуваше, имаше ред, имаше дисциплина, ходи с униформа, не като проститутка или като на гей парад. Момченцата, че и момиченцата. Как мислите ви ще стане тая работа, бе? Как ще стане? На какво научиха вашите деца? Те хора ние имахме трудово обучение. Думата труд за тях в момента е забранена с учебник. Не трябвало да работят. Друго. Имахме опитни полета. Да отидеш да видиш как се засажда лук, как се засажда морков, как става. Да видиш ти, бе, трябва да отидеш, бе. Имахме бригади, на които ние задължително, дори спортното училище, аз трябваше да отида да предам, че една седмица на село съм учил и съм търгал лук или съм брал грозди или нещо съм правил. Да видят хората, аз да разбера откъде е за хляба. Така се грижи за деца. А ние сега ги унищожаваме. Те са унищожени тотално. Така че няма какво протестирате само против съдебната система. Срещу себе си. Значи човек,
Достоинство има, когато каже, чакай бе, какво правим с нашите деца? На какво научиха моето дете? Задавам си въпрос. Ако някой го накара да измете, то се оплаква и е наказан учителя. Ако то щупи прозорец и учителя му защеви шамар зад врата, учителя пише, не келемето. И какво създаваме ни? Престъпници. Ненаказани престъпници. Те не знаят думата наказание. И аз го карах много отдавна. Срещу кого протестирате? Срещу кого протестират? Да, съдебната система също е измекярска. Но то не трябва да се стига до там да се съдим, бе. То трябва рака да се изреже докато е малка клетка, а не като стане метастази в целия организъм и в цялото общество. Тогава, край, нищо не мога да направиш. Ти дори да си възпиташ детето, по някакъв начин, някой наркоман ще го наръга и ще го застреля за 5 лева, защото няма за наркотици. А повярвайте ми, 99% вземат наркотици. Или го знаете, най-вероятно. Друго, как да пазеше другаря Живков? Във всяко училище имаше лекар, зъболекар. Имаше стотици хиляди медицински сестри. Може да не работи като медицинска сестра, но тя, когато се активира, викате и тя почва. Имаше военни болници, имаше военни, имахме армия, имахме бацили като мене. В тази ситуация, помните ли какво ви казах аз в началото на тая олигофрения, която застана? Че правилно са направили през Чернобил. Масовата психоза е най-страшното нещо. Те го направиха сега. Дори американци, дори такива израелци, всички нарушиха правилата си. Те не затъмниха медиите, те ги насърчиха и съсипаха. Това е световен заговор. Но другаря Живков, повярвайте ми, и комунистите нямаше да разрешат това нещо, особено Живков, да се случи на българския народ и на българските деца. Да ги психясаме, да ги съсипем, да ги затваряме. Той ще да събере. Имахме кадърни лекари, имахме кадърни епидемиолози, вирусолози, всичко имахме на световно ниво. Ще да ги събере и ще да каже, елате сега тук е патенца. Какво да правим? Но ти когато кажеш на другаря Живков, кое е правилно, и ако не се случи, на времето имаше и смъртна присъда. Да не говоря сега, той ще го пусне Веско Петриан, но имаше доживотни затвори. И ти ако я объркаш да подведеш и нещо да се случи с българските деца, да ги дупчеш за щяло и нещяло, щеш да си или разстрелян, или в Белене. Айде не Белене, някъде на друго място. И тогава няма да приказваш глупости по телевизията. То нямаш да говориш по телевизията. Имаше хора, които работеха стои нещо. И имаше мобилни болници, такива полеви се казват. Имаше страшно много лекари, страшно много медицински сестри, страшно много войници завършили като мене, които можеха да бъдат там. Нямаше здравната система грам да мръмни. Нямал да иска да работи. GP, то нямаше GP-та. Как няма да искаш да работиш, бе? Господин Чо, в затвора отиваш, бе. Ма няма такъв филм, бе. Значи само като лапаш пари и караш кола за 200 000 лева, тогава си доктор, те ли? А когато не трябва? А когато трябва, ли? Какъв си? Не можеше при тези хора да се случи това нещо. Няма как да стане. Няма как да стане. И това всичкото беше и здравеопазване, и образование безплатно. На световно ниво. А ние сега ги плюем тези хора. И то ги плюем истински. И хвалим едни предатели, едни унищожители, които съсипват децата им. Те са съсипани. И ви протестирате там, те по кръгове, срещу кого? Що не зададете въпроса, аз какво направих? Аз не виждам ли, че моето дете е направено убиец? То е функционално неграмотно. Що не го изпиташ да го какво знае? То нищо не знае. Раздават им книжки, те не могат да вървят пътя, те им дават книжки, защото са си платили. Защото са си платили. И вие го знаете. Хората го знаят. Но той почва да плюи другия. Той му е виновен. Той му е виновен, бе. Някой му е виновен. Не. Всички са виновни. Всички. И вашето дете може да е на светофара, да чака рейса и но натруснало да го помите, както Милен Цветков. Къде са медиите? Знаете ли какво ще се случи с това Келемен Сидет, уби Милен Цветков? Щеш да е с присъда на 24-тия час. И ефективна. Няма какво да прикриваме, какви демокрации, какви 5 лева права. Какви права човека убит като куче на червен светофар спрял.
Край, приключва се! Така действаха комунистите. И са действали правилно. И затова имаше нация, затова имаше здрави деца, затова никъде нямаше дрога. Той са влели и кипели, че имало. Имаше някои цигани, такова, смъркаха лепило. Който е дрога, здраве му кажи. Всичките спортуваха, нямаше дебели, нямаше слепи, нямаше сакати. Усакатени, умишлено. Усакатени умишлено. Психически, физически. И вие го виждате. Нищо не правим. Аз се опитвам да правя нещо. Но другите какво правят? Плюят. Тези хора. Що ги плюят? Защо? Са мислили за децата на България? Истински? Ще са напредпазвали от тая 72 полова система, някаква си там. Децата ви са побъркани, скукоригали. Друго, ще я забравя. Задължително имаше ергенски данък. Знаете ли какво значи? Ако си ерген плащаш на държавата, защото тези хора, които създаваха българчета и си гледаха децата, ти ще им плати, защото ти си търмък. Не можеш да се развеждаш тъй, как ще нямаш да родиш дете без да се жениш, бе, без никаква отговорност. Няма такова нещо, бе. Семейството беше в култ. Каза, социалистическото общество го градят здрави семейства. Така е. И накрая пак ще ви разкажа притчата. Аз съм я разказвал 3-4 пъти. За крадеца е майка му, дето крал цял живот и тя не му правила забележка. А само се затваряла с очите. И когато го осъждат на безсило, последното му желание е да целуни майка си. И когато е целува, той отхапва езика. И те го питат, що? И той казва, защото тя нито веднъж не ми се скара. И вие не се карате на децата си. Даскалите не им се карат. Никой не им се кара. И ние създадохме, те са вече ненаказани престъпници, наркомани, льохмани, олигофрени, функционално неграмотни. Така че първо трябва да се сърдим на себе си. Чао!